И сега наблюдаваме как кърниста Отде сука ни прашките! Цял Словенски град ми видя гащите! Сега представи какво прашки от тях. Това са прашки там. Вземе за него! Чакай да снимам, чакай. Снимай! Скъпана! Така, къде ти отидоха прашките, човек? Еге там на строежа си, човек! Как ги върне? Да, имаше някакъв човек, ама... Чай да не го опусна сега. Това на дагата прашките мога летат, човек. Те на някой строежа, аз нямам. Той сега тук си показва. Няма трябва. Това ни дъж. Ето това по-добра реклама от това няма. Забавно това. Опа, идат насам. Идат! Сега ще ги остави на другия прозорец, гледай. Аре, при съседки. Бързи случай! Аре, връщай ги, ооо! На дървото ги оставя. Не. На покрива ще ги оставя. Сваля ги долу. Дека отидоха ти прашките, човек. Вече ти нямаш. Сега гледай какво става. Беги е там на прашките. Дека сега ще се изпразнат на прашките, човек. Там ти строителите. Не знам. Сигурно за колко си ги получи обратно. Аз на твое место направо ще ги изхвърва, човек. Не знам, това шоу си заслужаваше. Така, как се чувстваш, като ти откраднаха прашки? Строителите ми откраднаха гащите! Чувствам се умъртвен. Батия са много загорели, човек. Мога.
Adam zerfimy. А, Теодор.